На 24 юни на Черноморието ще преобладава слънчево време. Сутринта вятърът ще е от северозапад, следобед ще се ориентира от изток-югоисток, ще е предимно слаб. Във Варна минималната температура на въздуха ще е около 21 градуса, а максималната ще достигне 30. За Добрич, Шумен, Русе и Бургас минималните температури ще са от 18 градуса в Добрич до 22 в Русе и Бургас, за Шумен 19 градуса. Максималните температури на въздуха отново ще са най-високи в Русе – 34 градуса. За Бургас и Добрич – 30 градуса, а в Шумен – 31. Температурата на морската вода е 20-24 градуса, вълнението на морето ще е до 2 бала. В неделя във Варна ще продължи да е слънчево и топло с максимална температура 28 градуса. Новата седмица ще започне с променлива облачност и максимална температура до 27 градуса. Във вторник ще е слънчево без промяна на максималната температура.